ведра избра за вас. Оф, в работа пак всички сме болни. Така е, като не ме слушаш. Нищо, тате, не е късно. Веднага вземи Omnibiotic Provi 5. С него забравяш за вирусите. Аз го пия всеки ден и нямам притеснения. Ало, шефе, Omnibiotic Provi 5, това е нашето решение. Когато вирусите са навсякъде, Omnibiotic Provi 5. 5 бактерии и витамин D за твоя имунитет. Дай 5! За имунитет!